Остава пичове тук Трайков, Балкан Контест, успех на всички участници. Let's get it! Нося вива ла раса. Не съм за участие, за властта ние се класа. Гаса, фаса, бала, шанса. Тръгнах от България. Слушай, кешеса, гримаса. Наопаки, пробвал съм се 100 пъти. През 100 пъти да вляза. Цараса, ме гони демона на гости. Кани ме да слеза. Ма няма вярата в Бог, брат. Даде ми промяна. Ей, нека пробват, брат. Нека пробват да